Колко нагли могат да бъдат фирмите за бързи кредити? Част поред. Да си поговорим за договорите с Easy Finance или, както повечето от вас ги знаете, като мини заем. А между другото, зад мен стоят един куп решения, които получихме днес, които се надявам да успеем в идните дни да можем да обсъдим. Аз тези от вас, които не ме познават, здравейте, аз съм адвокат Теодора Цонева, адвокат в Софийска адвокатска колегия и основател на платформата Правен щит. И в днешното видео ще си поговорим за незаконосъобразните практики и клаузи в договорите на Easy Finance или, както повечето от вас ги знаете, като мини заем. Основният момент при договорите на Easy Finance е всъщност таксата ангажимент, която е абсолютно нищожна, тъй като зад тази така наречена услуга не се крие абсолютно нищо и те не поемат никакви задължения, единствено я начисляват над тяхната лихва, която е по 30-40, понякога дори 50%. Самата такса ангажимент в някои случаи е дори над 50% от самата главница по договора за кредит. Къде обаче се крие истинската наглост при подписването на подобни договори? В договорите на Easy Finance доста често таксата ангажимент е определена като процент от главницата, като тези проценти са абсолютно неправилно посочени и в доста голям процент от случаите тази такса в действителност надвишава процента, който е посочен в договорите за потребителски кредит. Нещо повече, самата лихва доста често надвишава като реален размер посочения процентен размер в договор за кредит. Какво ще рече това? Във вашия договор за кредит е определен лихвен процент от примерно 15%. Но когато съберете всички суми по погасителен план, определени като лихва, те значително надвишават тези 15%. И това не е единичен случай, за да приемем, че това е техническа грешка на техен служител, а се касае до всички договори, които са ни изпратени в рамките на последните 3 месеца от различни хора във всички краища на България. Подобна практика е меко казано заблуждаваща и меко казано нелоялна. Ето едно решение от днес, също Easy Finance, където договорът за потребителски кредит е прогласен за нищожен поради грешно посочване на годишния процент на разходите, нищожната такса ангажимент, съответно погрешното посочване на годишния лихвен процент и процента такса ангажимент като процентен израз от размера на главницата. Съответно, Easy Finance са осъдени да заплатят всички разноски по дело. Изводът е следният: когато подписвате договор за бърз кредит, освен да проверявате какво е включено в него, трябва да проверявате дали всъщност правилно е изчислено това, което ви е предоставено като погасителен план и дали всъщност лихвата, която ви предлагат, не е всъщност много по-висока, когато съберете сумите, които дължите по погасителен план. Разбира се, както всеки път, пълният текст на решението, както и подробно описание на казуса може да намерите в нашата група Правен щит.